Здравейте, инвеститори! Много благодаря за интересът на предното видео и както ви обещах в него, днес ще ви разкажа за 12 компании, които може да инвестирате и да получавате дивиденти ежемесечно. Това не е финансов съвет, така че моля ви, винаги правете допълнително проучване. Компаниите, които съм подбрала, изплащат дивиденти на всяко 3 месече, т.е. 4 пъти годишно, така че дори само 3 от тези компании пак ще ви свършат работа, за да получавате дивиденти всеки месец. Компанията, която избрах за януари и изплаща дивиденд през януари е JP Morgan. В момента се търгува на борсата на цена от $315 за акция. Дивидендът, който изплащате, процент 76 на година, което се равнява на $1,50 на акция годишно, като ви го изплащат отново на 4 пъти. За месец февруари избрах Realty Income, като в момента цената е около $58 за акция. Изплащат около 5,6% годишен дивиденд, което се равнява на $3,23 за акция. Smart съм избрала UPS, която притежавам и аз, но успях да я закупя на доста добра цена. Тя е от малко по-рисковите дивидендни акции. В момента се търгува почти на $95 за акция и изплащат около 6,90% годишен дивиденд, което се равнява на $1,64 за акция. Те са ми от по-рисковите, отново повтарям, тъй като и дивидендът им е доста висок. Месец април. Компанията Ford. В момента цената на една акция е около $13. Изплащат годишен дивиденд от 5,76%, което е около 15 цента на акция. Месец май – Walmart. Walmart е доста сигурна инвестиция, търгува се на цена от $115, изплащат годишен дивиденд от 0,80%, което се равнява на 23 цента на акция. Месец юни отново избрах акция, която и аз притежавам, а именно United Health. Относно тази компания имам цяло видео в профила ми, така че може да го изгледате, ако ви е интересно. Но в момента тя се търгува на цена от $390, изплаща годишен дивиденд от 2,6%, което се равнява на $2,21 за акция. Месец юли, Altria, цена за акция $57, годишен дивиденд в процент 7,10%, което е $1,06 на акция. Месец август, British American Tobacco. Цена $57 за акция, годишен дивиденд 5,47%. Това се равнява на около 80 цента на акция. Месец септември, Lamar Advertising. Цената за акция е около $132. Изплаща дивиденд от 4,55% годишно, което е $1,55 на акция. Месец октомври е една от любимките на Уорън Бъфет, а именно Кока-Кола. В момента една акция на Coca-Cola струва $70 и изплащат годишен дивиденд от 51 цента за акция, което е равно на 2,91% годишно. За месец ноември и декември отново съм ви подготвила любимки на Уорън Бъфет, като месец ноември е Sirius. Той се скъса да купува Sirius, като е на цена от $22 за акция. Годишен дивиденд 4,5%, което се равнява на 27 цента на акция. Месец декември, Макдоналдс. В момента цената на една акция на Макдоналдс е около $311. Техният годишен процент дивиденд 2,30, т.е. $1,86 за акция. Видите отдолу дали вие притежавате някои от тези акции.